виждате, започнали сме с 17 ден. На трети ден имам такова, и ето го. Да, разбрахме. А ето го нашия огън. Може да видите. Да, ето го. Мако. Идем за четвърто ретечо. Имам пушка. Трипи, тропи, бора, лоли, лули, лоли. Кога ще спрем? Не, на мен ще ви изгасите Ферера. И спасяваме четвъртото дете и хора. Инче, това. Инче го гони Елена. Кой го гони Елена, бе? Елена, Виктор. Ама не се. Тапа. Ама не се. Гледайте сега как ще се излича. Пате! Айде! То се махна. Почти златен. Къде бе? Тук при мен, бе. О, да, верно! О, да. Ой, ние сме много тъпи, бе. Ще сме го препознали. Аз съм го виждал преди вас. Преди вас. Малинче, Вики, исках... Покажете ми дай. Голям фенер. Кой го иска? Айде, ще нам търпение да вземем край най-изгнилата гора. Ние включили сме. Да, бе. Да, ние сме включили. Дани гон са два. Аз ще ги цепа с червената. Не, аз сама да си харча това. Това. Пушката. Не взема храната. О! Намерих го! Намерих го! Браво, е. 6 мечки. О, не, как? Как са? Тя мама видео с на вас китайци. Мръсни. Убех го то. Айде, ние го спасяваме! Пате, помощ! Бати мечката. Още едно! Още две! Дали спрям? Който го вижте? Ако те вече... Не, няма да е. Не, няма. Искам да ме пусне. Червен, червен, червен. Армо! Армо! Армо, вижте! Вижте! Yes! Вики, ай мърдай! Ама какво взех детето? Аз имам армор. Ще се изнервя с малко. Какво имаш? Ема още оръжие той! О, не, аз съм гладен. Аз трябва да ям. И аз. Имам чупена! Злат, почти червен! Златен чест. Червене. Червен. Още едно оръжие! И че имам един патрон. Пред детето има ли храна? Хапвам сурово, сори. Съм гладен. И аз съм гладен, обаче какво да направя? Намерих мечка! Аз го искам! Аз искам! Вики, може ли? Вики, може ли музика? Аз съм тук. Ела тук долу, Дани! Аз умирам. Аз имам бандажка. Буздукан! Я го пусни. Рево. Аз умирам, имам метки. Обичам теб. О, не! Той ме ли обара или бе? Намерих мечка! Бягай. Аз умирам! Не! Аз трябва да ям! Бати, мама И бъде. аз трябва да ям, обаче. Бягай, Вики! За мен за О! Yes! Гледам за него! Да, аз го бях взел. Кой трябва да яде? Аз... И аз. Сега вече стана лошо. Не! Лошо. Става лошо с мен! Става лошо с мен! Не! Е, при мен. Сега ще ти набия вълк. Е, бати, дай меча. На колко? Пише Виктор. Къде? Не, колко пише Виктор? Корола. И аз трябва да ям, ако знаете. Не, ще забравя доста храна! Е, ти ми го взеле. И аз имам такова. Аз имам оръжие. Хайде, ти дам! Детето! Тебе! Четвъртото!
Да. Да. И кой ден ще станем? Тя да знам. Ето го! Ето го! Ето го! Част ако не съм... Ето! Ето! Айде само да сме повече дни! Само да сме повече дни! Огъня! Има въгън имаш. Нали сте повече дни? Къде искаш? Ще имаме повече дни! Не. Воска кожа. Вземам воска кожа. Майко, най-добре си спаш. Най-добре си спаш. Данче. Вики, събери храна. Не, вали да си. На здраве! Не, нямам патрони! Идва твоите, оне. Елена е гладен. О! Веки не спокои, живота е. Бате, от 17! От 17 станахме 30 дни. Не бати якото. Защото сме добри. Е, пътеката, бе! Ай, давай първи. За първи път спасихме четвърто дете. Аз не съм го спасявал за пръв път. Аз съм го спасявал с едни играчи. Тогава бях умрял и те го бяха скъсили. Ще да си сложи такава. Так по бездоганите няма как да ни тепа дуе. Е, така имаме ние вики с бездоганиец. Аз нямам. Аз не го нямам. Виктор, да ти го покаже. Искам да се хвали. Тя обича така да се ни буки. Днеска лошите идват, а ние за 30 дни. Нещо да ти правя. Ела ти да. Ела, Викторчо, нещо няма да ти правя. Обещава. Не, стани от земята, Викторчо. Ела, Дай, Мишко. Ти си Мишко. на кой играете? На 99. Не, спасихме всичките. За разлика от вас помогнах. 30 дни ли сте оцелели? Ние сме оцеляли 78. Без да спасим четвърто дете. 30 дни ли сте оцелели са?